Значи при шифровите ключалки, така наречените дискови ключалки, които при тях няма секретен механизъм, който да се вижда, има една вратка, която е с номерация от 1 до 100, да кажем. Самата бърва така е направена, вътре са 3 диска, които се подреждат в определена комбинация само с правилните цифри. Значи има си процедура, при която се стартира ключалката, за да може да се нареди този шифър. В повечето случаи, когато е загубен шифъра, е почти невъзможно да се разпознае правилната комбинация, защото комбинациите на една такава ключалка са над 1 милион. Значи, когато, да кажем, клиента си е забравил шифъра или е прекодирал касата преди това и не може да си спомни новия шифър, обикновено се пробват различни варианти на близки комбинации, които евентуално могат да отговорят на правилната комбинация. Следващия вариант, при който вече, за да се отключи касата, трябва да се осигури достъп до самата бърва, за да може ключара, който отключва, да види самия механизъм вътре.